Добре дошли в българско телевизионно предаване Зорница. Приятно гледане! Тук до мен е Димитър Стойков, един специален гост. Българин от Сандански, който помага на много хора от България и от чужбина. Добър ден, Димитър, и добре дошли в нашето предаване. Добър ден! Кажете, какво ви интересува? Вече за вас има много информация. Хората са ви благодарни и ви познават. И са ви благодарни за това, че наистина им помагате те да възстановяват тяхното здраве. Еми, те, щом като искат да разберат за мене, могат да влезат в моя профил Димитър Стойков на български във Фейсбук. И там имам много хора, които казват за мене хубави неща. Защото когато аз говоря, значи се хваля, все едно се хваля. Но като говорят други е по-добре. Затова им казвам на хората да влезат и да видят. А ако искате нещо аз да разкажа, мога да го разкажа. Разкажете ни как започна всичко това и откъде дойде този дар? Този дар, всичко е в живота е предварително, но ние не го знаем. Значи всичко се предварително. Никой не знае какво го чека от днеска за утре. Аз никога не съм мислил, че ще стана народен лечител и толкова известен. Значи за мене се говори в цял свет вече. Ама това, ако ми го беше казал някой на млади години, аз нямаше да го вярвам, защото аз съвсем друга работа си работих. Аз бех шофьор на такси, на камиони, на такива неща. Но обаче се случи една случка на млади години, си спомням. Изпращахме войник един приятел и там остана някаква кавга, разправия, не знам за момиче ли е било, за какво е било, не мога да се сета, но един ме удари с една дъска тук в главата и ми спука череп. Даже ако искате, мога да пипнете тук да видите, значи аз имаме толкова така цяла вада, което ми е спука напълно черепа. И ако някой с по-тънки пръсти, като вашите, нали, напъне, да ми скъса кожата, мога да влезе направо вътре в мозъка да ми бръкне. И това нещо... Аз съм го имал тази дарба още от тогава, но не съм го развил. Последствие на време аз го усетих, почнах да се интересувам, да влизам в дъчета, тия работи ме влечеха и усетих, че мога да помагам. Усетих, че мога и почнах първо на приятели, на такова. В първия момент мислих, че мога само да откривам болест. Обаче после като почетах в интернет, разбрах, че не само да ги откривам, а със самото откриване да ги примахвам. Разбираш ли? И тук при мен идват хора, които влизат с бастуни, излизат без бастуни. Идват кьорави, излизат... значи тук имам един човек, влезна, не можеше да видиш жена му, нали, после избега навънка, жена му вика избега, викам бегай да го видиш къде отиде. Значи прогледна. И... разбрах, че няма болест да не мога да я изликувам, разбираш ли? А как по-точно помагате на хората? Еми, как? С тия две багети, значи, моята аура е специална. Моята е сърцевидна, на хората е яйцевидна, моята е сърцевидна. И фактически, аз отгоре га взимам енергията, тя минава през моето тяло, през моето сърце. Тя е много мощна и силна енергия. И аз с тия два тела, значи те са багети, влизам на човешкото тяло пред мене, като стои човек, влизам с тия, влизам през неговата аура. И където има проблем, веднага ми се свиват пръчките. Разбираш ли? И човешкото тяло има 7 чакри. Всека чакра отговаря за даден орган. Примерно е сега 6-та чакра, понеже няма много време да по-набързо да го кажа. 6-та чакра отговаря очи, уши, нос и гърло. Нали? Значи като ми се сгъна тук, аз знам, че нещо или с очите не е наред, или е с ушите, или е с гърлото. И му казвам, и най-напред им казвам очите. Имаш проблеми с очите. Той казва не, примерно. Редко се случва да не... Викам тогава с ушите, да, с ушите имам. Видиш, той казва, да, с ушите. Веднага откривам. И така аз откривам всичко. Даже един, имам клип, ако влезе някой да гледа във Фейсбука, един ходил е на машина, такава скенер или не знам какво е, и го е изпуснало. Но аз му го хванах и той казва, абе, вика, изпусна го там, уредите са го изпуснали, но аз
Значи 60 човека прегледах един ден, 60 човека, през мене, през журналистката, през мене и материала отиде в Благоевград и не го отпечатиха. И питат за какво, аз питах за какво не е отпечатен, вика трябва да се плати за реклама, да се плаща за... Викам, аз във Фейсбука си правя безплатна реклама, така че дръжте си го. И оттам дойдоха тия, дето трябва да го пуснат във вестника, дойдоха да ги ликувам. Тъй като видели там тия неща и дойдеха тук и ги... И те ми казаха, викаме, какво става там един материал? Вика, трябва да се плати. Викам, пазите си го, не ми трябва. Аз имам достатъчно. И са от уста на уста, хората ме знаят, идват тука и са много доволни хората. А какви хора идват при вас? Какви заболявания? От всекакви заболявания. Значи, човешкото тяло, когато тия 7-те чакри са отворени, човек е здрав. Когато има затворена нека от тия чакри, човек е болен. Аз като ги отворя чакрите, човек оздравява, независимо какво, що. Значи всички заболявания са на... Значи човешкият организъм, освен кръв, плът, има и енергия. Значи 25% от човешкото тяло има енергия. 6 кг кръв има, има плът и... Не е само така, но докторите не са учили за енергията и те много не говорят за тая енергия, защото не са учили. Но на другите по-развитите държави, значи в чужбина, те знаят, че има и енергия. И когато тая енергия вече намалее в човека, той вече почва да не може да се движи, става по-бавен. Като му отворят това, тук се е случвало, жена ми идва от работа и вика, абе вика, пусни ми малко енергия, че не мога да се кача по стълбите. Пусна я, фръква нагоре. И като се кача горе, тя изправа такова, наприла ми ядене всичко. Вика, леле, ако не ми пуснеш енергия, как и се качи? Вика, не знам. Вика, голяма работа си. Заболи га гърба, сложи си ръката отзад на гърба, къде га боли, веднага минава. Значи, аз съм и с ръцете съм силен. Даже съм още по-силен с ръцете. Където пипна, още по-сигурно става. Така че, но... Повече с багетите си работа. Когато е по-тежко заболяване, пипам с ръката. За по-сигурно. Има тежки заболявания, които трябва да пипна. Значи, като пипна, тогава е по-сигурно. Получавате ли отзиви от хората или изследвания след сесията? Така. Хубав въпрос да ви отговоря. Една софиянка и казах, викам, моля ти се, викам, щом ти не ти е във ред кръвта, са като идиш, викам, обади ми се, какво е станало. И тя ми се обажи и вика, да знаеш, вика, че докторите втори път ми взимоваха кръв, вика, нещо е станало грешка с кръвта. И вика, не мога да повярват, че им съм помогнал. Но най-хубаво хората, ако искат да разберат, да влезат в профила във Фейсбук, тогава няма нужда аз да го говоря, там вече самите пациенти си говорят, аз няма нужда, защото тук става нещо, като все едно си правя реклама, аз реклама не си права, защото си го мога. И хората ми го казват, не аз. Когато фактите говорят, аз на един клип бе казал и боговете мълчат. Така че това е цялата работа. Как става записването при вас и има ли заплащане? Значи по телефона ми се обаждат хората, аз не записвам никой. Който иска да идва, аз бързо работя, когато има хора много, си давам зор, не им обяснявам, не губа време в обяснения, а действам. Значи аз ходих в тук на Добричко, едно градче там, за два дена през мен минаха 240 човека. Значи няма някой да се е оплакал, че не е доволен. Почти всички са доволни. Знаеш какво се случва понекога? Значи, когато аз затова не искам да обещавам, защото като дой аз ще ги отворя чакрите. Това го правя. Ще го проверя всичко, къде е точно. Обаче, представи си, че той се ядоса с жена му или някой го ядоса и се затворя чакрата. Защото всичко, нервите, всички болести са почти от на нервна почва. Всичко от нерви. Дойде един софянец, проверявам го, викам, нема ти нищо, бе. Ами вика, аз до сега часовник не ме е будил, вика.
и работя по 4 часа, вика. Викам и зъбите ти са хубави, всичко ти е наред. Еми аз си гледам живота, вика. Фризьор е бил, управил коси на жени. По 4 часа си работи човека, спокоен. И викам, сега ти нямаше нужда да идваш, за какво дойде? Да видя, вика, дали ки ми откриеш нещо. Викам, нищо нямаш. Вика, неям, верно е. Така, друго нещо. За Ванга, ако искаш нещо да кажа. Да, споделете ни. Значи Ванга, гледачката, и тя е претърпела на времето. Тя не е вихрушка, га е задигнало и е паднала там в полето. После се га откарали в къщи и тя е претърпела инцидент и затова тя толкова много познаваш. Тя даже ми е кръстила и двете дъщери са ми кръстени от нея. И двете ми дъщери са кръстени и тя много познаваш. Е, сега някой сигур ми звъни за такова, ама чек да го изгаса. Баща ли не... Няма значение. Благодарим ви много за вашето участие. Бихте ли споделили нещо с нашите зрители? На вашите зрители ще им кажа следната работа. Значи, да са живи и здрави им пожелавам, да гледат клипа, това филма, дето го правите сега в момента, и да нямат нужда от мене. Това им пожелавам. Друго, какво да им пожелая? Друго, здраве да имат, това им пожелавам. Даже някои, като ме гледат по клиповете, имал съм случаи, са ми казвали, вика, абе, аз като гледам клипа, вика, и ми помагаш, вика, само като гледам на това. Да гледат клиповете, даже и да не идват при мене, нека се ликуват без да идват при мене. Има хора, които са се ликували и по този начин. Да. Вика, като те гледам, вика, и ми минава всичко. Ако може така, нека... Имам хора, които... Но най-сигурно е пред мен да си застане. Аз, въпреки че ми го казват, аз не мога да го повярвам това, но каза една жена от чужбина ми се убеди, вика, ти знаеш ли, вика, че аз като ти гледах клиповете, вика, и фърлих патериците, вика, бе. С патерици бех. Каза ми го по телефона жената. Сега колко е верно, не знам. Благодарим ви много, желаем ви успех и все така да продължавате да помагате на хората. Аз за сега помагам, не имам намерение да не помагам, защото виждам какво нещо е, значи човек да го избавиш от страдание, има хора, абе от смърт ги спасяваме. Как да, значи за мен е само да замахна и го спасявам от смърт. И това трябва да си идиот, да имаш дарбата и да не помагаш. С лекота им помагам, не се измървам въобще. И затова помагам, защото виждам, че го мога. А що ми е дадено от Господ и го мога, и то Господ ми помага, не, той им помага, не аз. Значи, тук имах един от Германия, дойде, викам, за какво ми окарате, викам, той е умрел, викам. Хората, които гледат вашето предаване, могат да влезат в Фейсбук, имам го вътре човека да го видят. Управи го, повече не... Даже ми се обади по скайпа, ми се обади от Германия. Не можеш и да говори, проговори. И оттам ми махат шумитко. И това ме зарежда с радост. Това е хубаво. Знаеш колко ми стана кеф, като го видях къде е такова. А и тук, като ми стана в това. Кой иска да гледа, ще види, че е така. Да помагаш, това е много хубаво нещо, да помагаш на хората. От това по-хубаво нема. Това ме изпълва с такава радост, с такова нещо, че просто немат си не представят колко е хубаво да помагаш. Като съсед на Димитър Стойков, какво е вашето впечатление? Когато влизат хората при него, как излизат? Еми, значи аз съм тук от 8 години на тая улица. Той откак е тук година и половина, вече две. Идват хора с патерици и си тръгват без патерици. Не знам какво правят, какви... чудеса ли, какво, не знам как да го кажа, но съм свидетел и го виждам с очите си. Имате ли лични познати, които са ходили при него? Еми тук от града повече идват от нагоре. Иванка Димова се казвам, от Русия. От 3 дни имам много сериозен проблем с левия крак. Първо беше само в коляното, впоследствие ми се надоглезена, много ми се наду, почервеня, наду се. И стана много твърд. Имах желание да отида до бърза помощ, да видя тромбов лебют ли е, вена, какво е, не знам. Но приятел ми каза, не, при бати Митю ще отидем да видим той какво може да направи по въпроса.
Дойдохме вчера след обяд с спагетите, мери, гледа и каза, от тук до тук е проблема на крака. Да, и каза още вечерта да правя компреси с оцет, да слагам студено от хладилника, от фризера, от къде каквото намеря. И така, и седнах тук на стола и след има няма половин час отново проба да види какво е направил. Изправиха сапагетите и аз наистина почувствах, че крака ми е по-добре. А ето в момента вече краката ми са еднакво дебели двата и проблема изчезна. Казвам се Иван Колев, от Русе съм. Преди 2 години чух се народният лечител Димитър Стойков от Сандански, който за мен до тогава по клиповите, които видях от него, просто невероятни лечения, така да се каже, на пациенти, на които клипове не можех да повярвам. Мислех, че това са някакви шарлатански приеми, така да се каже. Но след като реших след моята 2-годишна, така да се каже, страдания и болки в колената, реших да пробвам при него да направи сеанс и да се убедя, че наистина таланта, който му е даден от Господ и на мене въздейства. Просто в Инсбрук се поставих на изследване и ми доказаха, че в колената имам просто износване на хрущяла и кости, на кости се трият. И искаха да ми направят и на двете колена протези. Но така с тези обстоятелства господин Стойков без протези ме върна отново в нормално състояние. Искам просто да ви демонстрирам какви бяха моите оплаквания. Просто казано, до момента, в който аз пристигнах при Димитър Стойков, народният лечител, не можех да клякам повече от това положение. След сеанса, който направи с багетите, с които той въздейства върху моите енергийни канали, така да се каже, аз вече веднага мога да клякам още додолу, както винаги преди това, още на младите години съм си мечтал. За което му благодаря сърдечно и желая от цялото си сърце така да помага и на всички нуждаещи се пациенти с този талант, който му е даден от Господ и несъмнено, и на него му желая здраве и още много-много успехи на това поприще. Благодаря. Бих искала да кажа само, че невероятни неща прави този човек. Как точно става? Аз не мога да си го обясна. С тези пагети веднага открива къде какъв проблем има и още по-невероятното е не само ги открива, а ги отстранява проблемите. Веднага човек се чувства по-различно и в разстояние на часове проблема отпада. Благодарим ви, че бяхте с нас и до следващата събота. I'm out of love. I'll pick you up when you're
out of all these things I've done. I think I'll love you better. You can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be loved. Wait for me to come. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Oh my, oh my, oh my, oh my. Give me love, love, oh my, oh my, oh my, oh my. Give me love, love, give a little time to me. We'll burn this out. We'll play hide and seek to turn this around. All I want is the taste that your lips allow. My, my, my. Now I see fire inside the mountains. I see fire burning the trees. I see fire. Goes mad for a couple grams. She don't wanna go outside tonight. It's in a pipe. She flies to the motherland and sells love to another man. It's to go outside for angels to fly. Darling, hold me in your arms the way you did last night. Singer with the flow, I've got a habit for spitting quicker lyrics. You know you find me ripping the rhythms out of the pages to sit. I never want to get bitten, cause plagiarism is hidden now. I don't wanna know about your new man, we'll get there eventually. I know you're missing all this kind of love, but I'm positive that you don't wanna know about me. That heart is so cold. You'll be in between forever, so I guess we have to take a step back. Overlook the situation, cause mixing business and feelings will only lead to complications. Oh. You bring wrong.